Добър вечер! През следващото денонощие на много места в равнините ще се образуват мъгли. В часовете около обяд облачността ще намалява, а видимостта ще се подобрява. Сутринта ще е студено с минимални температури между минус 11 и минус 1 градус. Максималните ще са предимно между минус 1 и 4 градуса. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца. Над планините ще е слънчево. По билата ще духа умерен вятър от север-северо-исток. Температурите ще се повишат. Максималната на 1200 метра ще е около 1 градус. Предимно слънчево и почти тихо ще бъде времето над по-голямата част от Балканския полуостров. В сутрешните часове в равнините ще се образуват мъгли, като в отделни райони ще бъдат трайни. Дъжд ще вали в Западна и Централна Европа, Испания и Северна Португалия. Там на места ще има условия за поледици. Ветровито със значителни валежи ще бъде времето на Скандинавския полуостров. Предимно слънчево ще е в по-голямата част от Украина и Унгария. У нас през следващите дни в планините ще бъде слънчево и ще се затопля. В равнинната част от страната ще се образуват мъгли. Сутринта ще е студено. С минимални температури в много райони на Северна България около и под минус 10 градуса. Максималните в по-голямата част от страната ще са между 0 и 5 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!